Това е личната история на Коко Семерджиев, по-известен като Коко Тайсън. История, която ще бъде разказана за първи път в България лично от него. Искам да ви разкажа историята всъщност от самото начало, как се случи, отивайки на преглед във Втора градска, слизайки на кръстовището на жена ми от колата, пресичайки, минавайки на другия светофар. Всичко става пред очите на любимата ми женичка, за което съжалявам, каквото я направя, така е трябвало да бъде. Слизайки от светофара, поглеждайки на другия, то нямаше коли. Погледнах хубаво светофарите, навсякъде всичко. То нямаше просто коли. Но въпреки всичко, за собствена предпазливост, аз погледнах вляво. И видях тази кола с тия, където са в решетката правителствените автомобили. Знаете за какви светлини имат. Видях ги тях, но ги видях много далеко. Видях ги сигурно на приблизително около 100 метра от мене и просто го видях, че идва към мене, лети към мене, върна си главата, не очаквах въобще, че може толкова бързо. Той оттам дава явно газ, за да ме заобиколи, защото минава на червено и миг след това бех на земята вече отдолу. Нека да кажем, че смисъл, че тази история не е разказвана никъде другаде. Не е разказвана, един ден ще бъде много актуална, когато минат всички неща и дела, да видите за какво става въпрос, как е ударен вашия легендарен, примерно, именит герой или както искате да го намирате, да видите действителността. Никога не се е виждало това, така че аз ще бъда способен един ден да ви го покажа, но в момента не е дошло времето. Така с две думи удари ме и ме хвърли 15 на метра и всичко това стана пред очите на любимата ми женица, която се дотътри до мене, ревейки и започна да ме пита, да ме поопипва и да видя как съм, дали мога да дишам, дали съм добре. Аз наистина бях в съзнание. Не знам къде, как съм ударен. Имах една огромна рана на главата. Може би съм се ударил в асфалта при претълкуването ли. Какво значение има всичко това? Важното е, че ми беше даден урок от всемогъщия и втори шанс, така го приемам аз и така развиваме се. Ако мога да... Всичко това се прави с идея да привлеча аудитория, нали, в бъдеще, когато стана на хода, да мога да създам такъв като мене, нали, и да върви всичко както трябва по правилен път и начин, но е много трудно в тази нация мързелива, примерно българска, което виждам години наред като треньор. Та, общо взето така се развиват нещата. До там беше с прегледа ми, оттам вече е неприятно. Събраха се хора, познати, разпознаха ме, викнаха и ме закараха в най-бързата и най-близка болница, да могат да реагират веднага, нали? Защото никой не знае какво е, факто как е. Аз от самото начало знаех, че ми е счупен таз и го казах на жена ми, че ми е счупен таз, аз не мога да се движа, не мога нищо не усещах. Много е неприятно, но оцелях за... Добре, Коко, някакво съдействие от шофьора, който извърши 5 пъти. Никакво съдействие. Много неприятни хора, не знам, това не е човешко. Това е просто нечовешко. Не слезна ли? Смисъл такъв? Никой не е слезнал. Не, те, че са слезали. Аз нито видях някой, нито после разбрах последствие. Нали? Никой не е дошъл при мене. И до ден днешен никой от тези двама, които му удариха и бяха причина да се случи всичко това, не влезе в един комуникативен, елементарен начин да ме попита, момче, как си, или примерно да пита къде си, мога ли да помогна с нещо. Не. Това всъщност е най-тъпото, заради това и ги съда. Нали? И трябва да си платят такива изверзи. Не ми го побира главата, жив човек. За жалост е така. На мен, ако ми се случи това нещо, просто на секундата ще следна, ще реагирам веднага. Това е. Не знам защо. Разпознаха ме други хора от другите коли, казаха колко ти ли си, оттам някой човек е отишъл и е направил така, че да викне първо бързо. Бързо дойдеха до
3-4 минути успяха да дойдат. Какво значение има всичко това? Важното е, че много е неприятно и затова е хубаво хората да си се извадите изводите от това, което правят и да се грижите един за друг, защото ако вие не се грижите за вас, няма кой да се грижи. Как се вика, ако ти не се грижи за себе си, Господ няма да вдига да те грижи за тебе, затова трябва да бъдете добри и да се опитвате с добро да допринасяте развитието ви. Така. А колко къдета приеха? В коя болница приеха? Първо, нали ти казах, понеже е най-близката и заради това ме заведаха в най-близката, която е на 1 километър. Да. В Исул. В Исул, да. В Исул, това е. В Исул ме приеха в начало, там ще да умра, получих някакви кризи, много гано, просто невероятно гано. Нещо е това, затова се пазете силни и здрави, да не ви се случи. И... Добре, сега банален въпрос да попитам възстановяването. Как се чувстваш? В момента сме на този етап на възстановяване, всеки изминал ден. Не съм добре, наистина, мога да го призная. Боли ме постоянно кръка ми, помагам си с патерици, с проходилки, ходя по някои пъти с инвалидната количка. Нали? Не мога без продължителника да отида нищо да направя, затова и да ти ме взимат, когато ходя да провеждам някой път тренировки. И това е общо взето, всичко е една амбиция да се развие и оправя по-бързо, за да мога да бъда пълноценен за напред с аудиторията си, която не е голяма, имам няколко човека. Затова моят приятел Ники ме запозна с един велик мастър, нали, по... Какво беше изкуство? Окинава карате. Поне беше Окинава карате. Едно време аз като тренирах, сега вече са малко по-различни нещата, но аз отдавна не се занимавам с... Човек, който боготворя и е планирано да направим семинар, който иска да... който ме цени и тачи за това, което съм постигнал и съм способен да покажа и направя. И ми отдава неговата си аудитория, за да й покаже и промена, да им покаже общо взето каква е разликата между каратиста, боксера, файтера, аматьора. За всяко нещо ще покажа, когато дойде времето. Виж, това е много интересен въпрос, тъй като аз съм тренирал карате, естествено сега. Не мога да кажа, че съм бил някакъв професионалист или с нещо. Това е, което ти показах в залата. Между другото, аз го тренирам, моя оператор. И искам да го променя и да му дигна ръцете, това, което де-факто ще демонстрирам, когато имам възможността. На каратиста ръцете му тръгват отдолу нагоре, а на боксера отгоре надолу. Не на боксера, а на файтера. Като мен аз съм привърженик на Амато, създател на Майк Тайсън, така че заради това съм и файтер и съм се превърнал и станах и боксер благодарение на Майк Тайсън, който да го набият и да ме опозори заради това, че вярвам в него и такова, и без значение, какво ти кажа. Колко виж, за мен винаги си бил една много интересна, много колоритна личност, просто от детета познавам. Братко мой, 90-те години аз бях звездата. 90-те години, де факто се случи всичко. Нямам равен 20 години на ринга, никой не ме е победил. Разбира се, накрая не загуба от момче, което съм го учил да играе бокс от малък. Боби Бокса, който му удари с една балтия, който знае как играя. И му удари с една балтия в корема и ми щупи реброто. И аз бях неспособен. И съдята го видя това, понеже ме познава и ме попита. И аз му казах, че не съм способен да дишам. И просто ми приключи матча до тук. И бях унижен в собствената си... примерно в любимия ми град в Пловдив, в който съм служил. И аудиторията ме познава и бях унижен да загуби от Боби Бокса в моя любим град Пловдив. Евола. И от тогава приключи с бокса си. Това ли ти беше последния матч? Да. Това беше последния матч? Ивайло правеше някакви планове. Ивайло Гоцев, менеджера на Кобрат, правеше някакви планове, внедри в някаква гала, пак нещо направя, но в последствие се случи това, което нещастие, аз съм вече аут за винаги, така че... Тъй като виждам, че
това ти е много болна тема за Боби бокса. На колко година беше тогава? Аз ли? Да, като изгуби тази среща. Не знам с точно с коя година беше, ама най-повече от това беше преди 5-6 години. На 5-6 години, значи си бил на 45-46 някъде. Не, вече, дека на 48. Ако не и на 50 да съм бил. Не на 50. Ай сега на 50. 47-48 години сигурно. Да. Аз мен ако питаш, нищо срамно не виждам. Това смисъл. Той за мен обаче Боби бокса на колко години? Все пак аз съм недостигаем бил до момента. Нямам загуба, нокаутирам за всички боксери. Изведнъж загуба от момче, което явно се случва и трябва. Да, ама ти си бил близо на 50 години. Премирих се. Това няма значение. Няма значение сега. Аз не мисля, че това има някакво значение. Просто не бях достатъчно явно агресивен. Или понеже тръгнах агресивно и той е научен, че аз съм агресивен и скривайки се долу, фърли една бота и ми чупи реброто. Това ребро и до ден днешен не мога да дишам. Направи си сметка. До ден днешен, като си вземе така въздух, тук ме боли. Сега вече удвоено и упеторено от това размазване отзаде, където ми щупиха 10 ребра. Виж, според мен, ако този матч беше състоял преди 20-25 години, когато тогава беше във върхова форма. Ако трябва да бъдем искрени с теб да ти го кажа, аз съм способен и в момента да нокаутирам Боби бокса. Само, че в случая да не говорим дори за име и за противник, и в момента съм способен, да го направя и мога да се отдам и да го направя за какво. Няма просто никакъв смисъл. За докато това се питам Микай, любимата ми жена и дечицата ми, какво доказваш? Ние да трепериме тук, да ревеме, в смисъл да, че може да изгубиме тате. За какво го направя? Няма просто никакъв смисъл. Разбирам, ето, примерно, то палячо Сашо Пацов, който мисля, че знаеш за кой говоря, където тук сега ми направи някакви ми говори глупости по някакви интервюта. Човек, който го познават и знаят благодарение на мене. Разбираш ли, такива. Това просто не мога да намеря начин да разбера как е възможно да ми дадат 3 загуби от то и най-накрая да ми каже човек, който той също е израснал с мене, знае как да се пази, затова и удържа 3 мача, не можа да го нокаутирам, отдържени и бягайки от мене. Ама все пак го доказах 3 пъти, не ми дараха и колана, станах шампион, играх 1 път за шампион на България, пак с него и ми дараха равен мач и не можа да спечеля и колана си и останал вакантен за него. Такива гадости, разбираш, и сега след толкова време човек, който примерно е благодарение на мен, е популярен в тази страна, да се яви да направи интервю и да каже, че глупости, които не желая дори да ги споменавам, че е бил пазил баща ми в затвора, не го е бът циганите, някакви подобни простоти, че не желая, не е достойно просто да... Аз затова да съм се отказал и не давам интервюта повече и никъде не се явявам. Това си е между нас, понеже ти желаеш отново да направим всичко за аудиторията. Искам наистина да си събера и да си направя моя отбор. Най-вече бих до сега, както преценявам и виждам, занимавайки се 20 години с бокс и с хора, мисля, че с малки деца е най-добре. Защото те слушат. Колко и аз така смятам, и са дисциплинирани, само че дечица е най-добре. Ги нямам. Имах едно мънишко момиче, което е перфектна, само че вече не е при мен, защото това е. Няма нищо сигурно при мен. Идват почитатели, голями, снимат се с мене и стават си отиват. Това аз, за факто, имам около 10 на момчета, които не тренират всеки божи ден, когато успея да го накарам да дойде. Това ли е? Градих толкова, работих толкова цял живот, станах най-добрия, доказах го, наречен съм легенда и имам 10 момчета. Жива легенда, смисъл ние... Имам 10 момчета, а гледам постоянно във Фейсбук
каква аудитория хора, които са треньори по бокс, колко момчета имат, как идея нямам как. Ходил съм по училища, ходил съм при директори, агитирал съм всеки, правих страници, както сега ти си я направил отново, имах я преди 20 години. Нищо. Имал съм, нали верно, имал съм много момчета, имал съм по 17 човека на тренировка. Това беше, когато бях в най-хубавата зала Лонсдейл. И това беше. До тогава. От тогава вече бях изгонен от тази зала. Знаеш, без значение. Голяма работа, бе. Стига, бе. Колко виж сега? Нищо не е свършил. Живота продължава. Аз съм оптимист, искам да върва нагоре, тренирайки с момчетата си. Жив си. И да създавам и града характер. Здрав си, добре изглеждаш, въпреки инцидента. Значи, виж, аз мисля, че сега е момента да кажа, че ти искаш да си правиш твой подкаст, естествено с професионален водещ, не като мен, аз съм си аджамия, знаеш моят бизнешка. Всичко с една идея да науча хората, нали, ако съумея по този начин да добия дивиденти, не да ходя да седа по колите и да... Аз в момента съм безработен, нали, защото съм инвалид първа степен и не мога да ходя дори до залата без придружител. Така че това в момента е минуса, нали, и чакам и да дойде момента да се възстановя, да мога да се върна пак към това, което правя най-добре. Аз го виждам, че е близко момента. Близко е. Няколко месеца. До май месец не мога да излизам. Не трябва да излизам сам, без придружител. Разбираш, и затова и не излизам и не мога да ходя никъде. Затова ме взимаш ти всеки път. И така, до го преодоляваме. Това е. Неприятности има много. Това не е проблем. Проблема е, че младите хора не посещават залети. Виж, не е казано, че точно при теб трябва да идват или преди кой си бе. Хора, ходете, тренирайте, изкарвайте тази агресия някъде другаде. Ники, аз съм способен по най-бързия начин, много добре знаеш, че аз съм строг и че по най-бързия начин мога сега да дойда, да седнеш и ти покажа с 5 упражнения или 5 неща, колко си способен, на какво си способен и какво можеш да направиш. Разбираш? Това ме прави мене, аз не мисля, че имам по-добър, не само в бокса, което съм доказал, най-вече в това, че съм, нали, агресивни, агресивността, която има в мене, това е когато дойде момента да се бие, разбираш. Много искам да предам всички тия дарби на хора, които за жалост ги нямам. Това е. Аз бих направил един призив към хората. Правя го призива от 20 години. Април, май и си окей вече тогава. От 16 март съм ударен, как се вика, в нокаут и в летаргия, развивайки се леко по леко на стъпка по стъпка нагоре и напред, но боли ме много. Не съм отишъл до сега на нито една, както ме караха и всички агитираха, на нито едно, примерно съм отишъл доктор, специалист, който да ми прави упражнения и това. Показаха ми от самото начало упражнение в болницата. Не съм спрял до този миг да ги правя. Всичко до този миг съм направил сам. Хода на такива терапии, на как се вика, но терапевта съм си аз на себе си. И се възстановявам се всеки изминал ден, молейки и вярвайки, че ще го направя. De facto мога се на себе си, най-вече държа, грижа се добре за себе си, за да мога по-бързо да го възстановя, правя упражнения постоянно, но всичко е явно търпение и въпрос на време. Да. Според мен близко всичко. Важното е да сте позитивни и да вярвате в това, което се стремите да постигнете и да бъдете упорити. Това е една от най-важните черти във всеки един човек, да бъде упорит. Добре, колко смисъл боксови зали, можеш да кажеш 2 думи, защо аджба да дойдат хората точно при тебе да тренират, не защото съм най-добрия. Доказал съм го. Не е ли така, Ники? Така е, аз наричан съм легенда. Имам сигурно
50 кила вестници в нас, които вече спря да събирам. Имам толкова неща, които уникални. Значи, лошото е това, че ми няма нокаутите. Няма как. Има няколко, като се върнах от Америка, нали, имам тук, почна да се бия всеки месец и това пропадна. Та имам около 7-8 нокаута в България, но това не е всичко. Още едно време, като започнах в самото начало в Европа, имам такива брутални нокаути, които никой не ги е дори виждал. Аз съм толкова порязан, аз съм сигурно най-ощетения боксер на тази планета. Смея да го кажа. Бил съм се за 5-6 световни титли, бил съм мейн евент толкова пъти и какво от това? Удрят ме отзарят зад врата, примерно неправилно, спират ми мачовете, винаги съм брутално ощетен. Но за сметка на това пък награден от съдбата и живота, имам си най-хубавото семейство, най-хубавите дечица, имам 2 прекрасни момиченца, имам най-невероятната жена на земята, обичам те любов моя, благодаря на нея, тя се грижи и за мене, значи такава жена няма, тя се грижи за всичко, общо взето тя е двигател на нашето семейство, дано ни се случи нещо, мога се за нея денонощно да бъде силна и здрава, да мога да се грижи ни бута. Невероятен човек е и просто така ще се случи всички неща, защото съм позитивен и вярвам в това. Надявам се да имам късмет за бъдеще, да се случат нещата, да мога да развия това, което аз и за което правим всичко. Късмет не ти трябва. Късмет не ти трябва. Ти имаш най-важното, имаш знанията, не може без уменията, късмет, опита. Няма къде. Аз лично не вярвам в такива късметлийски неща. Според мен един човек, колкото е по-подготвен, толкова повече късмет има, което е нещо Ники, логично. аз не вярвах. Мислех, че това ще е най-яката година в живота ми. Молил съм се за това. И де факто се оказа, с молитвите ми се молих, че и очаквах, че ще е най-яката, че ще имам най-много късмет. Нито ми излезна облиган до сега. Чакай да. Просто това е най-гадната година, ми излезе до сега в живота си, в живота ми, нали, 2025-та. Надявам се 2026-та да бъде тази, която се мога, искам и очаквам. Брат, факт да направим това нещата, да тръгне да просперирам и да мога да почна да изкарам някакви дивиденти и да мога да живеем малко по-нормално. Факта, че сме тук и снимаме нещо и си правим лакардия, смисъл такъв пак една малка крачка, но в правилна посока. Позитивен съм и вярвам, че всичко ще стане. То не е благодарение на мен. Искам да кажа, че е такива като то, моят оператор Ники, ако могат да бъдат всички, това е човек, който става всяка сутрин в 5:30 и се качва, той живее в Бояна точно за читалището. Има 5 минути пеша да се качи, той знае пътеките, кара колело и всяка сутрин това, ако е тази дисциплина мога да има във всеки един човек. Това е точно потенциален шампион. И аз, de facto, до сега искам само, че той не желая това да направи. Аз съм Д'Артанян. Аз съм на 43 лазерни казама. Ако тия качествени ги има заложени във всички индивиди, примерно, нали, ви знаеш, че имам ето, примерно, Иван или има момчета, които са способни да го направят. Само, че са спряни от училището и от възрастта, в която са, какво да прави? Трябва да учи в момента, не се отдаде на бокса. Другия вариант, ето малката ми дъщеря искаше да се отдаде, нали, но майки не дава. Не иска да направя бокса и аз съм. Иска да я вкарам при бата Мишо, примерно в спорта училище в ЦСК и да стане. Тя е логично, защото е излезнала от мене, че ще е като мене, убиец, само че там е по-лесно при момичетата, защото са все пак дами, нали, не е толкова силово. А аз ще я направя, тя е силово и мога да я направя убиец, само че надявам се да се случи някой ден. Също така идеята на всичко това е да направим това е да създадем мой собствен подкаст и да мога да преподавам уроци онлайн, едва ли не, но всичко това ще трябва да забави малко темпото, да се възстановя напълно.
Мисля, че до май месец ще трябва да се случи това и да мога да почна да вода после тренировки онлайн, де факто подробно да запозная всеки един от желаящите да се научи как се бие лява, как се бие тясна и да го покажа да мога, защото не става само с обяснение, трябва да покажа, затова трябва да стана, за да стана способен. Така че просто търпение, мои фенове и почитатели. Искам да се развия много повече благодарение на вас и да направя така, че да града само напред шампиони и да си създам и отбор и да си направя и отбор, но всичко е най-вече да съм заобиколен от приятни хора, с които да се разбирам и да тренираме заедно в едно и всичко ще стане за в бъдеще. Надявам се с ваша помощ. Благодаря ви за отделеното време. Надявам се да ви видя в залата, разбира се, която е на ЦСК. Който иска и да просто трябва да влезе в контакт с мене. Има врати, има път и начини, имам си сайт, имам страници във Фейсбук. Който има желание, мога да влезе и просто директно да ме попита абсолютно всичко. И така. Нещо друго да допълним заключително. Друго, значи след като колко се възстанови напълно, ако някой има желание да рекламира в неговия подкаст, самия подкаст... Ще имаме нужда от подкрепа, разбира се, заради това го правим. Естествено. Нали, ако мога да подкрепа, разбира се обединим с някой, който е съпричастен с нас и иска да се научи и да научим и други. Абсолютно. Цялата идея на подкаста е наистина не хората да ходят по някакви чалги, да не останете заблудени, да разберете, просто опитайте. Влезнете в контакт с мене, елате при мене, да ви покажа на какво съм способен. Аз не съм мошенник. Всичко, което мога да ви науча, е доказано при мене. Да. Добре, аз мисля, че беше доста Беше ми приятно, надявам се, че съм ви бил приятен. Добре. Чао. Всичко най-хубаво до другия път. До другия път.